Дано тази рана е от зъбите на рибата, защото ако е от чиповете, до един час ще се потуя и ще рева като бебе според тях. Останете до края на видеото, за да видите дали ще се потуя. Хванахме сом, морски сом. Ето хора как изглежда. Днес ще минеме 1100 км да ловиме риба с електрическа кола Ioniq 6. Тук сме с Васко от Кемпенкунг, Supercharge, Twitch Fishing и... От всички брандове. От всички брандове. Да видим дали ще успеем да преминем през Сърбия без да заредим нищо. С тази кола за първи път виждам електрически огледала. Това е което мен много ме впечатли. Взехме колата сега от шоурума на Hyundai. Явно не съм и гледали канала, щом ни повериха тази кола. Тоест на Васко. Добре, че нямаме бели червеи. Всичко се надяваме да бъде наред. Останете да видите приключението. Ще ви покажем шоурум с примамки и ще ходим на морето за риба. Абе, ще се забавляваме супер яко. Ето ни на първия чарджер, 22 минути до 85%, брутално. Васко ви го казва малко така спокойно, ама изгубихме чарджера и не знаехме къде е и... Да, защото ако видите, само сега ще ви покажа, това е нелепо. Чарджера е така, че ако минеш през платените, там където плащаш ръчно, което е някъде е там, засичаш 10 ленти и на самата магистрала е АББ. Ето го, това е безплатен чарджер, хора. Сега ще видим дали работи обаче, защото... Едно е да е безплатен. Кутеви сръбиле! Едно е да е безплатен, друго е да работи и да е безплатен. Welcome, connect, ok. Старт! О, чуват се конектори, хора, зареждаме на без пари. А кажи ми, това може да стане с дизеляка, а? Не бе, аз да те питам, ако това не работеше, какво щехме да правим? Има на 10 км надолу друг чарджер. Няма проблеми. Чай да видим, ето го 18. Бате, зареждаме без пари! Сега ми е много любопитно, каква скоро ще постигнем тук. Даде ми, трябва да седат 22 минути. Единственият проблем е, че няма абсолютно нищо. Нали знаете, ще пусна тук видеото на това. Джон Траволта не е прави така. Специал, в момента е точно така, няма какво да прави тук. Обаче зареждам с 115 кВт хора. Плескавица няма, Васко вика, радвай се, че има ток, защото можехме да закъсаме. Смешно ти е на тебе. Както и да е. Важното е, че сме тук, на лице сме, сега ще заредиме за 20 минути. Ще имаме колко точно се зареждаме. 115 кВт не е оптимално и не мисля, че с тази скорост ще мога да заредиме за 20 минути. Просто е изключено. Според мен тук трябваше да бъде на много по-висока скорост, за да мога да постигнем това време. Путеви Сърбие! Е, това е безплатно. Реално, Васко, от Hyundai до тук стигнахме за без пари. И сега ще проверим още 300 км без пари. Реално е точно така. Колко километра сме изминали за 0 стотинки и 0 лева? 390. И сега ще минем още с това, което сме заредили, още 200 и кусор. Точно 30 минути зареждахме. Викаш 700 км за 0 лева. Или 0 динарес. Ако ви е интересно как премина цялото пътуване с този миксер, може да го видите в на Васко канала. Supercharge, ще оставя линк тук долу. Айде, стигнахме до морето. Е, това искаме тук. Е, тук е да бежденият проход. Да. Нови градско море, се казва това. Hello, nice to meet you. How are you? Yeah. Вижте само на какво място има шоурума, се едно аз да си направя магазина в Баба Вида. In my town, yes, same like this, bigger, but my shop is not there. За какви невероятни клетки става въпрос. Sleeping quarters. Yes. Nice. Very nice. And you have test pool. Some history from Mustang over the years. This is the storyboard. Yeah, exactly. So back in 1832, Hans Sikkestad started the company. And then he took over from his son, or his son-in-law took over. And yes, this is the creator, a founder. First it was Ole Mustad, Ole Mustad and son, and then his son, Hans Mustad, yes, then took the direction of, okay, we want to do fishing hooks, and worked with Matthias Topp to create this machine, and for the first time they could put wire in and have hooks come on the outside. Yes. So, no, before it was, you know, every section. They made like the first hook in the world? Not the first hook.
but the first automated where you could produce so much more, yes, because yes, before all of it was manual. And so it was very secretive. There was no patent. We never had a patent for the machine. It was just kept as a secret, so people were separated. Even the prince had to sign an agreement not to tell anyone. Yes. And you see, we had NDA for the prince. Mm-hmm. Another feature here is Mustad vertebrata pattern. So you see Rebrata. Vertebrata, yes. The ribs, rebra. Yes, rebra, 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 rebra. It's under the same. Yes, under that is folia. So except this ribs make very good reflections. Yes. Because of this, they are doing much stronger body of the lure. Of the lure. So the lure is much more stronger. Because and of the big fish, they broke it a lot of. Smash it. Добре е да има ребра. А това е единствената примамка с ребра. Така е. Така е. And then after this we launch this one, vertebrata seeking pencil. I want this one. The small ones. Lipless wood, like no, wobbler or yes, yes, they have small lip. It helps you to hold the depth. But this lure looks like a Japanese lure. Yes, because it's designed by from our product managers, which are in Japan. So who is designer of the lure? This lure is made by Hiroshi Takashi. Hiroshi Takashi, who also makes Lucky Craft lure? Yes, he was working before Lucky Craft. And Ilex, yes. And Ilex е дизайнер на примамки света, както знаете за Джакал. Ilex и сега прави примамките за Mustad. Yes. Стигнахме, оказа се, че града е мега як. Напукна нашите очаквания, изобщо не очаквахме такъв готин туристически град, пакално ли на Mustad. Офиса и шоурума да бъде в някаква старинна крепост. Все едно си сложа аз Twitch Fishing магазина в Баба Вир. Ето къде се настанихме, имаме си гардероб, имаме си спалня, само че едно легло и най-интересното фреска. Отгоре на тавана. Ето и гледката, не сме към морето. Пак бива. Към града, вечерта ще е мазало. Ето как изглежда и банята. Утре ни предстои риболов с лодка, обаче сме нетърпеливи и вместо да кипичиме долу в центъра, наядохме за яко с октоподи, с качамак с мастило от октопод, което беше много добре. И сега отиваме да ловиме риба тук, поне да пробваме някакво място. Казаха ни, че есента се лови тук, ама ние все пак да провериме, докато чакаме утре, нищо не пречи да помятаме, докато не ни изядат комарите. И след това продължаваме вечерта, отиваме да ядеме агне. Програмата е тежка за начало. Но някой трябва да работи, няма как сега смисъл. Да, трябва да се бачка. Ето как изглежда крепостта отгоре. Виждате тази страна, тук си личи колко е дълбоко. От лявата и страна е доста дълбоко. Хората си правят сватбена фотосесия, е сега ние ще им развалиме сватбената фотосесия, а не та нашите рибарски снимки. On my wedding, everybody was with fishing rods. And this is on the Dunap River. this is yeah. The guys. First cast! I missed her! The first cast! It's a very big fish! О, мен! Първото хвърляне, хора, и удари! Не го... I never expect this! Not from the first cast! I have to catch it and then put the camera, but... Първото хвърляне, бие ми лаврак и го изтървавам. Е, това е. Twitch fishing style. Хора, е, това не ми се беше случвало. Идваме на морето на някакъв плиткаш 10 см. Първо мятане, бум, огромен лаврак и заради камерата да го натисне да ви го покажа, го изтървах. Момчетата тука, Еди се разтрепера, не можа да си върже половин час, като видя как зриви тоя лаврак водата на повърхност на примамка. Голям кеф, сега отиваме до една крепост да ловим, влизаме навътре в гората. Так, останете, защото, ой, и тъпърва ще бъде много интересно, ето ги рибките тука. Small bullet mullet. Малки кефалчета. И сега влизаме
тук в гората. Много яко място, супер плиткаш. Усещам как утре ще закусваме с Васко точно тук. Супер яко място. И това не мога да повярвам, явно тук никой не лови риба от брега. Това на първо мятане в 4-5 след обяд слънцето беше горе и да ми удари риба. За съжаление не можах да изкарам. Сега ще идем от другата страна на острова към крепостта. Тук всичко е в острови, буквално утре се надяваме с дрона да ви го покажем. И да не духа много и да не вали съответно. Супер яко! Тук всичко са древни крепости. Много интересно, даже стаята в която сме ние е била някаква такава фестивална зала за забавление на висшето общество. Преди години свирили се там пиано. Абе, много як. Много як град. Ние се базикахме шибаник и си мислехме, че ще отидем в някакво смотано село. Нарочно не гледахме, за да се изненадаме. То се оказа супер яката дестинация. Така че надхвърли многократно очакванията ни. Надявам се да ви хареса това видео. Утре влизаме с лодка. Малко ще е повече тип влог. А целият трип може да го гледате в Наваско канала. Супер чарчет! You got one, it's a fish. Big. Yeah, yeah. Oh, here. And the other fish was a big one. Very good. Еди ги разцепи с Rocking Force, докато ние метаме за големи, еди ги разби. Това беше плъх. Very nice. Oh, watch out for the hooks. No, brim. Ципура. Very good fish. Do you want some help? That's for sure. На Rocking Force направо разтресе тая малка рибка. Добре ли си, приятелче? Пиеме по една закуска и отиваме навътре с лодката да се надяваме. Аз искам в залива да си тупам лавратчета и малки бримове, ципурки, а хората искат да влизат за сериозни риби навътре, така че ще има драйвс. Драйвс. Вижте яденето как изглежда сега и ще ви го покажа след 2 часа, като влезем в открити води, защото го дават пак някакъв мега вятър и ще бъде яката морска болест. Хърватски слугани. Nice that you are prepared for perch and sander. Very sweet for you. But okay. I couldn't bring you mustard head. Okay, you don't have mustard head? No. You are not serious YouTuber. You should told me to bring you all the stuff. Head, pants, this. So. Scorpion fish, which yes. Is a very smart and very careful fish. Oh, you yes. Don't? You don't need it, because she will eat everything what falls near to her, so she can hit it. But this yes, is mustard wingman. Wingman? Yes, this jig is, except the new short jig, one of our best sellers, but it is set up like in Chico. It took a while, yeah? It took a while! Аре, вижте! Ей! Снимай с телефона отстрани, его моя! С първото тропване имаме риба! Yes! Every fish is good! It's strong! Аре, пак първото този път не натиснах камерата и не я изпусти! Няма пробваме сега това! Дали ще я щупа тази шибучица на мустат? You put the lure in the mouth of the fish. Yes, we prepare them for you. Yeah. There is a big sea diver there. Big sea diver. So it's good. Ah. Добра рибка. О, ала, забрах, че съм инструмент. Не бързай да е върши. Рибата е поне от 100 метра и нещо я вадиме.
И... Няма да има catch and release, мое. Няма да има catch and release, ще изплюваме хура. О-хо-хо-хо! Very beautiful fish, very beautiful! О-о-о-о! Is this poison? Yes. Дауна, за първи път, за първи път хващам скорпион. For the first time I catch this fish. А, really? Yes. Хванахме най-отровната риба. Всичките шипове, вижте колко шипове има. Това е една от най-вкусните и най-отровни риби. О, и там хванахме риба. But it's not 1-0, it's 1-1. It's 1-1. Отвсякъде има, навсякъде има шипове и буквално абсолютно всичко в тази риба е отровно. So, Михо, what happens if the spikes hit me? You die! No, you don't die, just you will have your hand like 3-4 times bigger. Little bit crying and stuff like this, but not a big problem. Take it! Басенте, почнали! Дано тази рана е от зъбите на рибата, защото ако е от чиповете, до един час ще се потуя и ще рева като бебе. Според него ръката ми ще стане тройна и болката е неописуема, така че останете да видите дали ще се потуя или не. Искрено се надявам да не ме е боснал някой от 100 шипове, които има по тази риба, а това да е кръв от зъбите й. Останете до края, за да видите дали ще оцелея. Ай! Това, което сме в момента, тук е изцяло пясък. И на дъното просто има едни камъни, които са около метър високи. Една поляна от камъни, така да се изразя. И на тая поляна от камъни в нищото насякъде е плоско и точно на тези камъни имат скорпион. Точно тия скорпион фиш, те обожават да ги ловят. Обаче са много отровни. Бас, трябва да си държиш на дъното. Немците какви снимки си правят с биричка. Good selection. Сега беше ред на Васко Мустана и той хвана! Браво, Васе! Падна ти се, бабушка! Още един страйк на мравуняка! Hitting the ground, да. But also adrenaline came. It's too cold. I think it's not a fish. Там ли е? Нямаме цвят! Марлин! Марлин! Малко е тъпо, че само двама човека ловят и се редуваме. Окей. В момента сме на 93 метра. Взима и аванс, да се надяваме да е голема. Не съм виждал. Ето го, сом. I told Milan before 3 seconds. Треска. Браво, Иван. This is a Mediterranean cod. Mediterranean cod. Yes. I see for the first time. Yes. It's I nice. See this fish for the first time. Хванахме сом, морски сом. Ето хора как изглежда морската треска. Вижте какви пипала има. Тук има две пипала. За първи път виждам такава треска. И е общо взето като сомче. Нещо средно между сом и треска. Много красива риба с зъбки. И е тия двете са и силна някаква прайсторична. Много яка риба. Спираме тук и ще обядваме на един остров, след което продължаваме. Пристигнахме, най-ценната риба тук е тази, която аз хванах. Дето се вика, нямаме най-големия магазин, нямаме най-големия бизнес в България, ама това, което не зависи от пари, им показах как става. Аз лових само една минута, всички ловиха по час и им показах как се прави. Скоро и бизнеса ще ги удариме. Какъв е този ресторант, не работи на обяд, така че идваме в Шибеник. Така, шибаняци не е обидна дума, просто така се казват хората, които живеят в тая местност. От Шибеник, шибаняци.
Гутен апетит! Гутен апетит! Thanks! Сега сме тук на обяд и ето, хапваме октопод. А това, което виждате тук черното, не е хайвер, еми това е качамак с мастилото от октопода. Сега сме на вечеря и да видим церемонията, която обикаля целия град. Интересна церемония има с обикаляне на града, нещо като нашето обикаляне на църквата на Великден. А сега сме в един рибен ресторант, сега ще видим какво ще може да се поръчам. Тук са турците, англичаните, гърците, everybody. He is really totally cooked, like I said. Сега отиваме към... Тук сме в един парк и отиваме на дискотека. Тоя клип не има много риболов, ама малко разнообрази. Не е 8, доверие. Не е 8, защото е 69, а ние сме на 71, разбираш ли? Разликата е, че тя няма в момента връзка едно с друго и не знае на колко процент е. Абе, не знае, ама тук пише 8. Ама тук пише 69, а ние виж, тук пише 71. Да. Затова е разликата. Пак, аз ти казвам, че стигнем на над 10%, може да се обзаложим, ако искаш. Добре, айде, обзалагаме. Чакай, на какво е въпрос? Давам ти шапката и очилата ли, които yes. Носи. Айде. Май ще загубиш баса Васко с този дъжд. И като се хлъзне малко лед, си аут. Лед, ако се стигне до лед, няма да стигнем сигурно там. Надяваме се за лед да няма. Ти си цъкна тук някакви 5 допълнителни. Сак, ти изпраска една градушка и си аут. Изпратка градушка, надяваме се да е здрава ламарината на Hyundai. Е, сега една градушка и печела бас. Къде пак май ще изгубиш? Я отби. Хората трябва на маля на 120, защото въобще нищо не виждам. 130 вали някакъв брутален порой. Сега идва градушката, Васе, дръж се. Да, всичко работи за Мишунов. Дано стъклата да са и по-здрави от на Теслата. Това са допълнително добавените от вас, ко ти е 9%, минус 9 на 4. Ще гасне, бе! Да. Е, Мише, както и я, 17% сме вътре. Стигнахме много над това, което очакваше и колата и A Better Road Planner. Някаква шашма направи. Няма шашми. Ако и вие искате такива шапки и очила, отивайте на twitchfishing.com и си поръчвайте, защото са топ quality. Цяло вече 3 дни ловиме с тях, разкошни очила, шапката няма да я коментирам. Супер! Паснати, нали? Абсолютно! Гей сай, без това нямаше да ми ги върнеш. Не е верно. Бас така, си е бас. Така е. Дед се вика, заклинания на дъжд правих. Какво ли не, ама не. Не е случайно това, което пише тук, пичове. Електромобил на годината 2024. Това не е случайно. Да. Тая кола
уникален разход. Просто в гадни условия, дъжд, видяхте какво направи. 400 и кусор километра минахме с една батерия. 400 по магистрала, само магистрали сме карали. В единствените 50 км минахме в Задар, за да влеземе в Задар и обратно. Всичко останало магистрала. Правиме последно зареждане. Пишете долу в коментарите, искате ли да правиме още такива видеа с трипове, фуд туризъм, електрик туризъм. Пишете долу в коментарите и този клип приключва сега. Надявам се ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате и напред към 100к. Ай! Видяхме, че има отбивка и спряхме по магистралата. Първо беше някакви изоставени сгради и тираджи и решихме да се махнем с 300, след което видяхме този магистрален оазис. И запоръчахме пощипци, шопски салати, общо взето. Сега ще видите какво сме си поръчали. Пристигнаха и ощипси. Е, това е среднощна закуска. Малко фуд туризъм беше това. Цялото видео. Ако ви харесва и искате да продължи, ударете един лайк. И пишете долу в коментарите каква искате да бъде следващата дестинация с някоя друга електричка. Ако са ви станали интересни електрическите коли, може да отидете в Наваско канала. Супер чарч! Тук долу.